Какво става, ако по време на боксов матч настъпи фатален инцидент? Професионалните боксьори приемат, че дори при стриктно спазване на правилата съществува риск от сериозни телесни увреждания, включително и от смърт. Когато фаталният изход е резултат от позволен по правилата удар, по правило не възниква наказателна отговорност, тъй като и двамата състезатели предварително са приели присъщите за спорта рискове. Това обаче не е безусловно. Съществуват ясни граници, чието преминаване води до отговорност. Такава би била на лице, ако фаталният удар е нанесен в нарушение на боксовите правила. Например, след като единият състезател недвусмислено е заявил отказ от продължаване на матча. Разбира се, съгласието с риска в спорта не означава съгласие с всяко поведение, което може да доведе до противоправен резултат. Боксът е регламентиран спорт, в който не се допуска безконтролно насилие. Дори когато настъпят тежки по смисъла на правото последици, нека си представим счупена челюст на пострадалия боксьор. Ако са спазени правилата, няма как причинителя да носи отговорност. Но там, откъдето започне нарушаване на правилата, ще започне и наказателната отговорност. Боксът е спорт, но нерегламентираното насилие е престъпление.